Сега искам да ви покажа няколко примера за изрязване на лоза. Първо почваме с най-добрия случай, когато лозата е била изрязана добре миналата година. Като начало обаче, за всяко рязане почваме като фризьорите. Намаляваме от всякакво. Това го правим, за да може да се ориентираме. Къде какво имаме. И сега вече като останаха малко по-къси пръчки, можем да се ориентираме. Отдолу се остава първо за резерва две пъпки. След това вече към истинското рязане. Това е било пръчката най-отгоре, виждате, която е отдала миналата година. Затова се отрязва. Оставаме за плод тази с 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10 пъпки и отдолу режем на 2 пъпки. Следващата година, това лято прочим, тук ще имаме грозди, а тук отдолу ще изреснат 2 нови фили за следващата година. Така че тук имаме един голям и отдолу две малки пъпки. Сега можем да решим да оставим и тук, ако не е достатъчно силна земята, затова отрязваме до тук. И вече на тая пръчка отдолу ще се оставят две пъпки и лозата ще бъде оформена така. Ето, тази, която ще ражда, плюс две резерви за следващата година. Тази, която ще ражда, плюс две резерви за следващата година. По книги трябва да имаме само тези двете. Но, тъй като не знам дали няма да има избързване, аз винаги се оставям за резерва още една майка и едно късо ластарче. Това е за първия случай. А сега имаме един случай на друга лоза. Тя не е правена точно така, както трябва да бъде, професионално. И пак започваме първоначалните стъпки, за да махнем, да скъсим пръчките, за да може да се ориентираме. Тъй като резидбата е творческа работа, тя няма специални правила. Тук тази била отдала, затова е режим старт. Оставяме 1, 2, 3, 7, 8, 10 пъпки за плод и това е късото звено. Майката и късото звено. След това, както ви казах, аз оставям повече от една майка. Тук са от около 10. А това е късо звено на две пъпки. От долния край аз обикновено се оставям за заместващо стъбло. Отрязвам това и ето тази, която ще ражда за следващата година два нови ластара. Тази, която ще ражда и за следващата година тук е два нови филиза. Това беше за тази асма. Здравейте! Сега съм взел още една лозичка или поредния случай, който ще изрежа пред вас. Пак започвам с предварително окасяване, да може да се огледаме. Какво виждаме тук? Това е старата пръчка, която миналата година е полудала. Следователно трябва да я огрежем. Тази остава с 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 пъпки. Достатъчно са за грозде българ. До нея трябва да има една заместваща за следващата година с една-две пъпки.
Ако решим да сиеме за резерва, както правя аз, тази я съкръщаваме и тук отдолу на 2-3 пъпки оставяме за резерва за следващата година. 1, 2, 3. Това го правя, тъй като е възможно да си правя едно резервно стъбло следващата година. Абонирайте се за моя канал, ако съм ви полезен. А това е една лоза, която миналата година е рязана от някой пишман лоза. Виждаме, че тук е пододала, но отдолу има само едно. Затова това го махаме. И тук оставаме да прави вече каквото си ще. След това тя е израснала тая пръчка много нататък. Махаме тук, оставаме 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10 пъпки. Като тук отдолу имаме за следващата година 1, 2, 3 резервни пъпки. Така че в такъв случай се постъпва така, за да може да имате хубаво грозде през есента. Желая ви успехи!